Подготовката си върви до последния ден. Така като тренировки, добре протича тренировъчния процес. Въпросът е от това, което имаме проблем с състава от доста време с контузени състезатели. Това е основното. Нещо по-специално като подготовка за все пак европейски мачове? Еми, по-специалното е това, че все пак гледахме тяхни мачове. Имаме в предвид това, което играят, ако се окаже наистина това. Е, ви колко хора събрахте? Взимали сме някои мерки според тяхната игра, според тяхни правим тактически занимания, така че до известна степен ще бъдем подготвени. Точно това последния път, когато разговаряхме, все още нямахте информация по-конкретна за съперника. Сега, след като сте ги наблюдавали, какво ви е мнението? Колко силни са? Ами, добър отбор са, въпреки че, нали, от записа не може на пълна представа, все пак е запис. Добър отбор са. Сърбина, който играе на десния гард, е силен състезател, но принципно като цяло отбора нямат слаби постове. Имат и двама нигерийци. Фактически с четирима чужденци играе отбора. В момента при тях тече ли първенство? Първенство тече, но нямам точното класиране на кое място са. Мисля, че четвърти са. Трети или четвърти са. А конкретно за организацията, знаем, че е доста сериозна за едно такова домакинство. Докъде достигнаха нещата? Те по-сложници неща сме ги свършили. Смисъл такъв, организацията по посрещане на отбора на Израел, съдиите, делегата, ежедневно се водят разговори и в четвъртък ще пристигнат съдиите, четвъртък ще пристигне и делегата, същия ден и отбора на Израел. А ще имат ли официална тренировка тук? Същата вече. Ами, първоначално искаха, това не сме го да уточним, първоначално искаха за четвъртък, но може би ще остане за петък. Сутринта, ако иска да направя тренировка, това може да го уточним, може би утре или тая вечер, тъй като пристигат, кацат във Варна в 18 часа в четвъртък на 20. А за феновете, да кажем, ще има ли някакъв проблем, имам предвид от финансова гледна точка, билети за мача, колко ще струват или безплатен? Ами, безплатен вход. Аз и последния път, когато бяхме домакини, винаги сме го правили така. Но това е с цел да могат да присъстват всички, които желаят. Но ще ги призова да бъдат пък доста коректни, така, защото знаете сега, че с изискванията по европейски турнири и с расизъм и с такива неща, много са страшни глобите, така че да бъдат по-коректни. Сега се сещам, все пак израелски отбор, знаем, че обикновено когато израелци гостуват и охраната е по-сериозна. Има ли нещо в тази връзка? Ами, принципно това е на консулство или на посолство. Това е тяхна работа. Ние за нашата охрана по залата сме ангажирали фирма, която ще охранява. Ако на място нещо допълнително, до сега не са казвали. Аз от практиката, когато сме играли с израелски отбор и с националния отбор, мъже и с юношите квалификации, където сме имали с Израел с националния отбор, това по принцип го организират консулството или посолството. Имам предвид, няма да има някакви проверки на входа за нещо, което не трябва да се внася. Ако това допълнително в последствие, за сега не знам такава работа. Да ви върна към първия дял на шампионата, който измина. Последните мачове, всъщност, то така се падна, че срещу най-силните. Съжалявате ли за някои от трите загуби, които допусна отбора? Ами, не мога да не съжалявам, тъй като и в трите мача идентично през първото полувреме играем много добре, но явно недостига на състезателите, тези състезатели, които отсъстват, си оказва влияние и не можем да издържим цял мач, да бъдем равностойни. Смисъл, липсват ни смените, тъй като е доста динамична играта. Що можем едно полувреме да изиграем на ниво и да водим с разлика, второто се обръща резултата, явно това е причината. Някакви мерки срещу това за петък и събота? Ами, с това го правим на тренировки и включваме състезатели, които, нали, по-малко са играли.
все пак мобилизацията е на много по-високо ниво за един такъв матч и смятам, че можем да се справим. Така че това не би трябвало, това да не е основният проблем, но, но малко или много го има, тъй като отсъствието на класните състезатели си е причина. Красимир Коев, Венци, който са контузи, Емил Вратаря. Това са състезатели, които са в основата и в успехите, които са били на отбора, така че си ги има като факт. Да пожелавам успех на, на момчетата в петък и събота и да приканим още веднъж феновете. Да, разбира се, и аз още веднъж казвам, че ще бъде интересно да присъстват всички, но да бъдем коректни.